Мощ, ярост, решителност и глад. Тези 4 качества приливат в нашите играчи. Ще изкачат в най-високите върхове и най-трудни планини. Изпитанията ще са безброй, а приключението няма да е лесно. Нека да чуем дума от един от играчите, така нареченият Гладният. I said it's okay. They're gonna die! Последното нещо, което преди да заради... Каза на Наско в лицето ми. Кога е? Чакай. Стига изядахте всичко. Значи, гайс, който разбере какво казах, Какво? получава мортара. Как се пива сега? Ага, Някакъв какво? вятър духа при него, брат. Добре. Това е което казваме. Какво казваш? Какво казах? Не! Убих детето! Това не биваш усилен повече. Нищо не ти разбирам, бе. Ето сега бях до моста някой. Ама ти А, стига, what the fuck? Нима не сме насам. Ага, Ма някакъв Ага. внимание, техническа проверка. внимание, техническа проверка. Храна! Фуд. И сега ще я взема всичката. Храна! Ами да, ви It was at this moment that he knew. He fucked up. убрахте всичко, сега ще убера О, не. тези. What the hell? Се върху мене. Така е готово ли? 3. Какво трябва да правя? Окей. Заради ли са? Да. Аз да... Не, пак не става, пак не става. Чакай. Сахо, я гледай. Дали го правя този джъмп? Леса. А, на Падна малко долу. се падна. Браво. Ти що гледа? Ти ми каза, гледай си. Гайс, на къде са? Аз Не. казвам... Ти- Там! А, да, благодаря, Защо да. Макев да се уби? Алекс, надявам се да пукне. Един по един, внимателно на Какво е? моста. Всички се хвърляйте на моста. Всички се хвърляйте на моста. Един по един. Всички се хвърляйте на моста. Къде се ви? Зад. Контас, понтас! По О, какъв не. монтес? Давайте Аз още, съм давайте долу, още бе. на моста. О, не, Алекс, не. Аз падам, бе. О, не, снапна се. Бай-бай. О, че! Дисо! Чао, Тесо. Та контас! Нас Как кубина, контас никога не мамичка. умира. Идват. Жени, тия кучетата ги яли, брат. Спокойно, не мисля какво ще се заставят като мен. Моля! Не, виж, Брата ще може да стане с моя лайк. А, абе! Ти го правиш долу. загубих си фрезбито. 200 метра. Да, бе, къде? Я първи да намериш детето, бе. Хуй Чакай, бе, дети! Не, отново! Somebody launch me! Чакай, намести се първо. изстрелване. О, не. О, не. Who's next? Me next. Дай, скачай. Той го направи. Окей, me next. Да, не виждам. О, не. Аз изчупих газа. Сако, Чувам та. Алекс. Хващаш праднята, амо. Аз май съм скелет.
Ти си скелет, много си интересен. Я стресни десо, я стресни десо. Къде си? Спуки, скели, Надолу някъде. Его! Спуки, скели, скелетонс. Къде ми е Кенен? Къде ми? Демидж взимаш, ако се фърлиш. Няма да са факт. Не се фърли. Няма. Глей, падни се от този склон. Джанджу, глей как са прави. Ти сега имаш... Ти сега имаш easy difficult, в смисъл тук на този малко слабо. О май гад! So I'm dead. That's fine. Толкова щастлив да видя Сашо как. Аре да. И по-трудно е било, както и бем, ще сме дома. Добре. Една бройка. You know what, тая планина съква газ. Аз ще стана мауби. Отивам да бъда дивак. Наско, ти се почитал. Давай. Ма ще успееш ли? Не, чакай. Хънгъра ти Трябва изобщо не ти да помага. прави... Искам да жда да се тръгне, защото не мога да разбера. Да, не че и той ти помага. Я пробвай отдясно, там няма ли повече захващане? О, аре бе! Чакай. Изглежда се, ама не мога да го кача. Wait, тази лиана? Не, май не мога. Връзкът ми нормален сам. Ма ти си тук, ти си духчето. Аз съм добре. Иди. Yes! Oh, he did it. He did it. I did it. Еми, Нашко, Goodbye, няшенка. Goodbye, brother. Come I join will me. join you. Come join me, brother. Release me! Лети! Той просто умя. Te que ya es la paisa, la de pega, varía. Tare bahalia, ibelia, ole, kalemane. Да ти ми дъджат. Всяко ми е че пак ти съм всяка 30 галактика и Аз ще съм. Заповядай, всяко под земята. Аз взех фал демидж. Не, ма виждам храна. Храна! Аз как това не го видях. Да не си щупи газа. Не си още. Също ви. Ехо, Ники! ехо, Идвай насам. яхо, Идвай насам. връщам се. Чувам, че някой пада, умира. Ама! What the hell? Яхо! Ники, какво ти става с нета, бе? В момента в хед виждаш какво се случва с компютъра ми. Какво са Бог? Кой демон те е завладял, бе? Яхо! Какво става с теб? Накрая, не съм фидет. Че наистина си пича с мен. Ники, Леко бие. О, то няма там. Ама! Ами не смина задна. о май гад. О май гад, ще падна. Да, и аз. Ехо! Ехо! Дали ще Яхо! да отидем там? Да, ама... служи го някакви... Ами, да, става се. Holy shit. Чувам нас. Ехо! Не мога да стигна! Не! Ники като... Дече, ти как стигна там? Не, че да
Наско този път не се и хвърли. Не бе, ти си я Но хапе. почивка само е Ники. Никой не ми уважава почивката. Тя никито падна. Тя съм си добре. Знаеш, само бих от той. Аз също. Някак си... Явно вече текваш в демиш, като си готин. Да, ти имаш шоу демидж като си готин. Десо да не се хвърли в лавата. Well, I die. Десо се хвърли в лавата, когато е alive. Well, Ники, аз вярвам в тебе. Ти виждаш как вярвам в тебе, нали? Гледай, наблюдавай как вярвам в тебе. Наблюдавам. Давай, Ники, давай. Не. Ти можеш да... Ники! Твърде много вярваше. Ама то се право. Ники, мозъкът е като кръвни в коридор! Бабо! Хлъсна, брат! Ама тя можеше да го скачи. Да, можеш. Дети, it's all you. Айде, дайте. Let's go. Яка, ти се човека. Ники, как се хлъзна, бе? Просто... Дети, къде си, бе? Както тебе, Алекс. О, шит. Защо всеки решава да скочи в полата просто? Гениал ми! Wow.